Днес съм в настроение за мрънкане. Колкото и да ми харесва факта, че съм бременна и колкото и по принцип да мразя да мрънкам, ние бременните правим това от време на време – мрънкаме. Липсват ми някои неща, като започнем от това да бъда в топ форма. Сутрин да стана, да мога да тичам, да скачам, да клякам, да правя всички онези неща, които нито една бременна не може да прави. Преди обичах много интензивните тренировки, да се лее пот, да не мога да дишам, направо да се счупа от трениране. Сега не е препоръчително да вдигам прекалено много пулса, нито да се загрявам много. Така че тренирам, ама бременната. Какво ми липсва още? Липсва ми студения душ. Сутрешния студен душ, който направо ме удряше с една кофа адреналин в тялото и ме зареждаше с емоция за целия ден. Наистина се чувствах супер, супер свежа. Сега не мога да го правя. Знаете, не може. Другото, което много ми харесваше преди да правя, е фастингът. Вечер спирах да се храня към 6-7 и беше последното ядене. И точно преди да си легна, вече чувствах стомаха си празен. Чувствах се лекичка, на ръба на глада и това ме караше много добре да се чувствам, да се наспивам добре. Абе, просто се чувствах наистина добре. Сега трябва да ям. Няма как, не мога да седа гладна. Знаете защо, да се повтарям ли? Какво още? Да. Емоциите ми са като гондола, наляво надясно. Супер лесно се разплаквам, супер лесно се усмихвам. И не знам къде се намирам. И всъщност това, което ми липсва, е контролът. Много обичах да мога да се контролирам. Бях кралицата на контрола. Е, да, ама не. Сега тези емоции са ми... каквото и да усещам, след малко може да е супер различно. Така. И горе-долу е това. И като чуя как мрънкам, ми си да се плесна, защото има жени, които не могат да забременеят. И колкото и да искат да забременеят, не могат. А пък аз съм седнала да се оплаквам за някакви си такива глупости. Така че помрънках си, сега спирам и това е. Някой ми звъни и без това. Айде, бай!